Над 30 000 са безработните от нас от началото на извънредното положение. Само в петък 7138 души са се записали в бюрата по труда. Тревожната статистика и социалните измерения на кризата с коронавируса ще коментираме сега с министъра на труда и социалната политика Деница Сачева. Здравейте! Здравейте! Няма спор, че се намираме в ситуация на извънредно положение, в криза, каквато не познаваме, но въпреки това с тези мерки, които предприема държавата, които предприема Министерството, още месец карантина ще издържи ли социалната ни система? Какви са разчетите на Министерството? Правим всичко възможно в момента. Първо сме ограничили всички излишни разходи, които може да има в този момент. И на второ място наблюдаваме всички индикатори изключително активно, така че да можем да предвидим, ако ще имаме недостиг. На този етап, в рамките на бюджета, с който разполагаме, ще можем да покрием бъдещите месеци. Но разбира се, към края на годината, може би ще се очертае недостиг. Какъв ще бъде той и с какъв размер, все още не бих искала да коментирам, но това е една от причините, поради които се налага актуализация на бюджета. Виждаме много тревожни тенденции. През изминалата седмица опашки се виеха пред бюрата по труда в някои от големите градове. София, Варна, Благоевград, Русе. Колко са безработните до момента? Колко очаквате да набъбне тази цифра и въобще можете ли да очертаете един профил на безработния? Години, от кой град? Първо, по отношение на струпванията пред бюрата по труда, бих искала да кажа още веднъж, че ние сме дали възможност всички услуги, които предоставя бюрото по труда, да могат да се заявяват електронно. Разбирам това, че голяма част от нашите сънародници нямат възможност да работят електронно поради липса на електронен подпис, но все пак всеки един, който има тази възможност, може да направи това. От друга страна и нещо друго важно, заявленията могат да се подават и по пощата. Конкретно в големите градове, това, което направихме вече и предстои да направим и следващата седмица, е да отворим допълнителни офиси. Ще се обърнем към общините и ще помолим там, където има допълнителни помещения, те да ни бъдат дадени временно за временно ползване. А колко допълнителни офиси и къде, или е рано да кажете? Основно в по-големите градове. Такъв вече е открит във Варна, защото там имахме първия по-голям сигнал. В Русе също има допълнителни работни места, които са създадени, за да могат да се обслужват по-бързо хората. Предполагам, че в понеделник ще можем да обявим и другите места. Правим всичко възможно да намалим струпванията. Държа да кажа, че ръста на безработицата се дължи не само на факта, че в момента има работодатели, които са принудени да освободят своите служители, но и защото имаме голям процент на завърнали се наши сънародници от чужбина. Но доколко очаквате да набъбне тази цифра? Вероятно бройката ще се увеличи. В момента прогнозният разчет, с който работим, е около 2% ръст, така че на общия брой безработни, които имахме в началото на годината. Към момента, от началото на кризата, са около 40 000 тези, които са регистрирали като безработни. Конкретно в миналия петък, тук ще си помогна с листа пред мен, 5075 души са заявили по време на своята регистрация, че се останали без работа вследствие на кризата с коронавируса. И точно заради всичко това, което казвате като цифри и статистика, бизнесът е притеснен. Вчера в открито писмо представители на бизнеса, работодатели споделиха, че мярката 60 на 40 не работи, че е слаб интерес към нея и по-скоро вместо да помага да се съживят бизнесите, става обратното. Продължават да настояват и за промени в закона за извънредното положение. Мярката 60 към 40 работи на практика от вторник след обед. В сряда сутринта беше окончателно публикувани текста на постановлението в Държавен вестник. Така че само за тези няколко дни ние имаме 344 заявления, които са за грубо около 4500 лица. Рано е още да преценим какво трябва да бъде променено и дали нещо трябва да бъде променено. Мярката 60 към 40 се отнася за онези бизнеси, които смятат, че
този буферен период от 3 месеца е наистина мостов за тях. Те ще могат да оцелеят и след това и ще трябва да продължат и след това. Но това вероятно съмнение, са по-големите фирми. Какво да правят по-малките компании? Напротив, това, което току-що ви казах, 344 заявления за около 4500 души, говори за точно обратното. Говори за това, че по-скоро в момента малки и средни фирми са се възползвали от тази мярка. Рано е още, пак казвам, на третия ден да се правят анализи. Мярката 60 към 40 не е единствената, тя не е универсална. Тя подпомага работодателя, но също така гарантира и доходите на работниците, защото смисъла на тази мярка наистина е краткосрочен. Тя е спешна мярка само за определен кратък период от време. Едно от притесненията на работодателите, например, е те не виждат логика да се плаща еднакво на човек, който и при тези обстоятелства, ситуация на криза, продължава да работи на пълното си работно време и друг, който въобще не работи. В случая се защитават както интересите на работодателя, така и интересите на работника. И пак казвам, това е мярка, която е спешна мярка. Тя не може да бъде дългосрочна. Тя затова е и ограничена. Работодателите могат да кандидатстват само за един месец, могат да кандидатстват само за 2 месеца, но най-много могат да кандидатстват за 3 месеца. Това не е единствената мярка, по която работим. Напротив, работи се и по други мерки. Кои са те? Защото след края на извънредното положение ще има нужда бизнеса от нови възможности, с които да може бързо да се вдигне на крака. Особено малкият и среден бизнес, особено тези, които бяха най-засегнати. Работим по възможности да се получават кредити, а в някои случаи грантови схеми между 5 и 50 хиляди лева, така че те да могат да бъдат подпомогнати много бързо да възстановят обратно своя бизнес. Работим също и по мерки, които са свързани с самонаетите лица. В момента все още изчисляваме броя на самонаетите лица, които имат задължителна нужда от подкрепа. Това са тези, които са първо от професиите, които бяха засегнати непосредствено от забраната на здравния министър, но и второ тези, които са регистрирали в НАП доходи, които са между 30 и 35 хиляди лева годишно. Те на каква помощ ще могат да разчитат? Бяхте споменали за безлихвени заеми. Това стои ли на масата като опция? Това е една от опциите, но ние мислим и за конкретни директни плащания към тях, може би, но все още не искам да обявявам и да бързам да обявявам мерки, защото всичко е въпрос на разчети. Ние трябва да направим така, че от една страна наистина да разпределим ефективно ресурса, но от друга страна и да бъдем справедливи спрямо всички засегнати. Вие преди малко казахте, че хората, които се редят на опашки пред бюрата по труда, физически могат да се възползват и да не ходят и да го направят по електронен път. Сега бих искала да споделя с вас един конкретен казус. Наша зрителка от Сливен, Яница Янева Стоянова, пита: след като е освободен служителя и се регистрира онлайн бюрото по труда, кога започва да тече изплащането на обезщетението му? Жената е попълнила формуляра, но споделя, че в него, например, не е фигурирала нито банкова сметка, нито срок, от който ще започне тя да получава своето обезщетение. След като получи решението от бюрото по труда, веднага ще може да получава съответното обезщетение. Бюрата по труда също са обявили телефони за консултации. Аз се опитвам да избягвам възможността да давам универсални отговори по телевизора, защото всеки казус е отделен сам за себе си, съдържа множество различни детайли, които ние не обсъждаме в тези въпроси. Но смисъла на електронните формуляри всъщност е точно такъв, да можем много бързо гражданина да може да получи обратна връзка от бюрото по труда, така че аз вярвам, че тя ще получи отговор на въпроса от кога може да получи обезщетението. Добре, да погледнем тогава по-глобално. На каква помощ могат да разчитат хората, които са принудени да минат, да кажем, на непълен работен ден в тази ситуация? Тези, които са на непълен работен ден, техните работодатели биха могли да се възползват именно от схемата 60 към 40. Разбира се, това, което даваме като възможност за онези, които пък са в неплатен отпуск, могат да кандидатстват за кредити в обслужващите ги банки до 1500 лева. Вчера обсъждахме включително тази тема с финансовия министър. Тези кредити ще бъдат гарантирани от държавата. Те няма да бъдат, желанието ни ще бъде и ще обсъждаме това с банките, те да не бъдат обвързани с другите кредити на гражданите. Тоест, смисъла на тази държавна гаранция от 200 милиона за тези малки кредити
приоритетите е именно такава, не да се направи така, че с тези средства да се обслужват други кредити, а да останат реални пари в хората, с които те биха могли да преживеят следващия месец и половина. На финала вчера от Асоциацията на земеделските производители лансираха една идея. Хората, които са останали без работа, да започнат да помагат в този сектор, тъй като има нужда и от неквалифицирана работна ръка. Вие как гледате на тази това идея? Това е възможност, която съществува в момента. Радвам се, че ми задавате този въпрос. Аз апелирам всички земеделски производители спешно да обявят свободните работни места в бюрата по труда и в сайта на Агенцията по заетостта. В момента в Кодекса на труда има такава възможност. Всеки, който е регистриран като безработен, може да продължи да получава своето обезщетение и паралелно с това може да работи в селското стопанство, да получава съответно надницата, която са определили съответно земеделските производители. Тази възможност е важно да се знае от хората, като сме предложили промени само за времето на извънредното положение, еднодневните договори да могат да се сключват и за по-дълъг период, конкретно за да можем да облекчим земеделските производители. Благодаря ви за този коментар. Мой гост беше министърът на труда и социалната политика Деница Сачева. Събуди се продължава.